Легендите на българския футбол Христо Стоичков и Йордан Лечков взеха участие в Каменица Фен Купа. Отборът на Камата записа успех с 3 на 2 срещу тимът на своя съотборник от Съединените щати 94-та. Стоичков и компания изиграха добър матч и на 3 пъти успяха да преодолеят доскорошния вратар на ЦСКА Стоян Колев. След края на матча, феновете, които бяха дошли в зала Арена Армеец, се възползваха от възможността да се снимат с Стоичков и Лечков, като двете легенди не отказаха и да дадат автографи на нито един футболен запалянко. Христо Стоичков твърде лаконично коментира ситуацията в българския футбол, ЦСКА и националният отбор. Едите ли това, което се служи в българския футбол? Ситуацията в ЦСКА ще коментирате? Не. Нещо за матчите днеска? Националният отбор? Не. Бях в Ереван. Не съм имал възможност да наблюдавам. Програмата на Стоичков в България включва и посещение на музеят на спортната слава на ЦСКА, където утре той ще подари реплика на златната топка.